Какво сте хора? Аз съм Живен и от мен добро утро, защото сега е толкова часа, 9:08 минути. И така, само да ви кажа, че ще има фен среща. Това ще е лятото, аз ще направя клип да кажа кога ще е. Има фен среща, там ще има се разположени там, не знам какво беше, забравих името, разположени на маси и така нататък. Ако искате, елате. Не е нищо лошо там да стоите малко. Там да си кажем някакви приказки. И това ще е на Класика, които не знаят, че е там. Тя ще ви кажа. Фен срещата ще е там на Класика, където е площадката. Там на бордюра някъде. Аз ще забера много хора. Моля, абонирайте се за канала ми. Така нататък ще има фен среща. Да. Там ще има... Не знам какво ще има. Не знам. Така нататък за тези тетрадки. И така нататък. Пак. Ще има, може, книги, четене, такива работи. Там са разположени около 10-15 книги. Най-много ще са. Да. Или 4-5 книги, не знам. Може някой ден си закупи. Цената на книгите са 2 лева. И така нататък. 2 лева са. Няма да ги показвам сега. Те даже сега се отработват. Ще постарая някакви по-хубави книги. Така нататък. И да, за фен среща. Моля ви, елате, абонирайте се канала ми. Аз ще допредя си на някои хора. Да, ще бая, но пак ще направя фен среща. Не знам кога ще е. Да, сега ще допредя. Някои хора, не знам дали ще спят. Но аз по-късно ще ви допредя. Няма. Те ще ми видят клипа, те ще дойдат, аз няма да ги допрежда. Ще има книги там, албуми и такива работи. 5-6 албума са. Който иска да си ги закупи, цената е 5 лева. Един е 5 лева. Не знам. Айде, бай.